Събуждаш се и денят е толкова обикновен. Поредният от този епизод на живота ти. Ставаш, приготвяш се и отиваш на работа. Връщаш се, поредната рутинна вечер. И толкова. Епизод след епизод животът върви, докато някой не натисне бутона пауза. Тогава животът спира да тече. Твоят живот спира да тече. Спира, защото пиян шофьор е прегазил най-добрият ти приятел. Спира, защото поради грешно поставена диагноза, нея вече я няма. Спира, защото основите на семейството ти рухват. Пауза. И в такива моменти се опитваш да наредиш пъзела, който до този момент сякаш се е нареждал сам. И в такива моменти търсиш отговори от сила, която до този момент сякаш не я е имало в живота ти. И да, в такива моменти разбираш, че денят не е толкова обикновен. Че никой ден не е обикновен.